Да, бе, брат, ти И знаеш така, какво си преди постана. малко Ама вие точно после ясно там ли бяхте, бе? казахме, че Да, бе, 8 веднага плюс след това. 7 е Да, бе, 13. много яко, брат. Тихо, че госпожата. Не. Продължавай, да, говори, може би твоето е по-интересно от това, което аз казвам. Да, нека всички запазим тишина и да изслушаме Иван какво иска да каже. Да. Кажи, да. Кажи какво имаш да казваш! Значи аз тук ще говоря, ще се мъча да запомните нещо и ти ще говориш през мен, така ли? Айде сега кажи, що ме е толкова интересно, разкажи на другите кое е толкова интересно. Кажи, кое ти е интересно до толкова, че щом не искаш да слушаш мене, бе? Айде, бе, по-бързо го кажи, и другите да чуят, бе. Давай, давам ти 5 минути ти давам, давай. Значи, следващия път, докато аз говоря,